Най-ужасяващият затвор – черният делфин. Име, което звучи почти невинно, но това е най-кошмарният затвор в Русия. Място, където всеки детайл е създаден да пречупи човешкия дух. Готови ли сте да разкриете смразяващите му тайни? Разположен близо до границата с Казахстан, черният делфин е откъснат от света. Никой никога не е избягал. Защо? Непробиваемата охрана и ледените температури превръщат всеки опит за бягство в смъртоносна мисия. Затворниците са принудени да ходят наведени, те никога не знаят къде ще намират. Психологическа тактика да ги дезориентира и да смаже всяка надежда за свобода. Затворниците живеят под постоянни прожектори денонощно. Без тъмнина, дори през нощта. Сънят е лукс, който не могат да си позволят. Пазачите проверяват дишането им на всеки 15 минути. Няма директен контакт с охраната. Всички заповеди се дават чрез високоговорители. Постоянната тишина довежда някои затворници до пълна лудост. Храната – порции, измерени до грам, за да ги държат живи, но слаби. Всичко се случва в пълна тишина. Някои не са чували човешки глас от години. Всеки затворник тук е извършил най-ужасяващи престъпления – канибализъм, масови убийства. Заедно са отнели над 3500 живота. Затвор за най-страшните престъпници в историята. Затвор, създаден да заличи най-опасните престъпници в света. Това справедливост ли е или прикрито изтезание? Какво мислите? Кажете ни в коментарите. Последвайте ни, за да научите още повече интересни факти.